Уважаеми зрители, видяхте кои са брокерите. А сега ще им развалим настроението. Време е за първата част от правилата. Нищо не повдига духа, както думата бюджет. Особено когато не е неограничен. Уважаеми брокери, внимание! Продукцията ще ви осигури бюджет между 250 и 270 хиляди евро за покупка на жилище в рамките на град София и отделно средства за прехвърляне на имота. Това е началото на вашата инвестиция. Всяко жилище трябва да разполага с достатъчен брой помещения, в които да може да направим 6 задачи. Започвам да изброявам. 2 спални, хол, кухня, баня с тоалетна и общи части, коридорите и терасата ще ги броим като една отделна задача. Всяка една от задачите, които изборих, ще бъде оценявана по-отделно от нашето жури, а подробности за него ще научите малко по-късно. Как ви се струва до тук? Спокойно или вече почнахте да смятате на ум? Ралица? За сега постижимо. Ево, спокойно.